И здравейте хора, сега ще направя едно видео на Brawl Stars, как вземам изненадите. Ето, аз сега отворих тя 10 Star дропа. Така. Ето. Така, я да видим дали току-що взех и бъс. Ето, вземаме това първото. Я да видим какво ще ни се падне. Нищо. Имаме още 2 Star дропа да отваряме, тъй че нека да видим какво ще се падне. И Epic хоп оп и да видим истината какво ще се падне. И то е Epic и окей, панданита, пак е окей. Имаме скин. Continue, окей, значи имаме и скин. И да видим от тук какво ще ни се падне. Така, така. И нищо. И сега ще ви покажа че съм взел и бъс, защото го нямах на компютъра. И ето хора. Ето. О, поне нещо да се падне. И нищо няма да се падне. Ето. Така. И ето. Бъс. Взехме бъс хора. Както виждате. Имаме и бъс. Изчакайте малко. И това е. Оп, ще вземем и тази изненадка, която е нов пин. И това ще бъде края на видеото хора. Абонирайте се, наистина много благодаря за тия 300 абоната и в другото видео ще видите как се го направят на Велик ден и така. За тия 300 абоната от мен, чао!